кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Проведени са две работни срещи, предстои и трета за подготовката и провеждането на турнира по футбол Бачето в село Рупите. Инициативата за разговорите е на кмета Димитър Господинов. Футболният турнир е традиционен за селото и ежегодно протича при голям интерес. Новият кмет на Рупите Димитър Господинов е амбициран, независимо от ненадейно възникващи спънки, да се случи и тази годишното издание. Тази година, за първа година имам тази чест да организирам турнира Бачето, къде в село Рупите се провежда от 87 година. Тогава бях на 14 години и беше много вълнуващо, както до днес всички хора се вълнуват и го чакат този турнир цяла година и има много желаещи. Имам вече проблеми за организацията, обаче ще се постарая да се осъществи и да се проведе турнира януари месец, сега този месец, на 13 и 14. Проведохте ли работни срещи вече в тази посока и от какво естество са проблемите? Казвате, имам проблеми при организирането, явно не е липса на желание от ваша страна. Проведох две срещи. Третата ни предстои най-важната на 4 от 17:30, която ще се вече реши кой ще излиза да играе, кой бойкотира и така нататък. Те се знаят цялото село кой прави саботажа тук, ама те са дребни работи. Ние ще се справиме и без тях, например, без хората, където не желаят да осъществят това нещо, да помогнат с каквото и да е. Аз също потърсих помощта и на бившия ни кмет тук, къде той да сме били противници, нали, това изборите отминаха, няма нищо общо вече с нашите празници и традиции, все пак трябва да, мое задължение е да го питам как стоят нещата с организации, с помощ, нещо да ми даде. Той се е справил толкова години с тези работи, но от негова страна той ми отказа и ще се постарая да се справя като кмет на село Рупите, защото много деца от селото, млади хора, чакат този момент, чакат и от мене съдействието, което трябва да направя за всички нас. Ще имам гости, за разлика от другите така проведели се на турнири, като наш важен гост е кмета на община Петрич, господин Бръчков. Имам подкрепата и от нашата партия, нали, аз съм вече от Продължавам промяната и Демократична България. Нашия координатор тук, къде ни е Кирил Танушев, той ми каза, че може да дойдат тук, сме ги поканили, депутата на Благоевградския окръг. Ще се надяваме, поканили сме и министър на спорта, къде е. Да дойде тук, защото имаме много неща, сме се захванали и най-важното за село Рупите, че ние нямаме стадион. Аз предизборно казах на хората тук от нашето село, че дарявам 10 декара земя, за да се направи спортно съоръжение. Там игрище, нашето си тук за селото, за децата. И това ще го направя със сигурност и ще бъде предошло министъра да дойде тук, да му обясниме на место какво ще дадеме ние, какво очакваме от тях да дадат. Господин Бръчков не е отказал човека и той застава зад моите думи, ще ми помогне каквото трябва. Съм благодарен като кмет на село Рупите и всички жители са благодарни. Турнирът по футбол Бачето в село Рупите е учреден на името на известният футболист и основател на първият отбор в селото Цветко Грозданов. Традиционно в турнира се включват 5 отбора от махалите в село Рупите.
за турнира да заповядат всички. Аз не делям хората на мои и свои. Сега съм кмет на цяло село. Турнира се прави от толкова години не заради кмета, който е, а заради да почетеме паметта на този първи наш професионален футболист, който е играл и в град Петрич, в отбора на Белащица. И заради най-вече хората от селото, заради емоцията на публиката. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.